Ивицата Газа в очакване на първа помощ, след като Египет и Съединените щати се договориха за хуманитарен коридор. Здравейте, това са късните новини на BTV. Аз съм Полина Мечкоева. Вижте акцентите в емисията. Цената на живота расте, а държавата обсъжда с търговски вериги как в магазина да бъде по-евтино. Цените на храните са космически. Само дет ние не сме космонавти. Ако речат да ни дигнат и заплатите, много добре ще стане. Уволниха полицейски началници заради пропуски и нарушения в разследването на убийството на Димитър от Цалапица, което провокира вълна от протести. Хирург направил мозъчна операция на дете през артерия на крака, получи приза лекар на годината. Продукти на минимални цени. Държавата даде начало на преговорите с големите търговски вериги. Целта във всеки от магазините, пожелали да се включат в програмата «Достъпно за вас», да има евтини продукти от 15 категории. Сред тях сирене, кисело мляко, яйца, олио, пиле. Виждате и останалите продукти от така наречената малка потребителска кошница. Това са продуктите от първа необходимост. Идеята на държавата е на табла в търговската мрежа да бъдат изписвани най-ниските цени на избраните стоки. Как бизнесът приема предложенията, вижте. Нашият пазар започва във верига магазини в столицата. За тези основни 5 хранителни продукта, които се намират в тази кошница, в супермаркет в София платихме малко над 32 лева. Добър ден! Добър ден! Килограм краве сирене от най-евтиното. Пазарът ни продължава във Врачанско. Продуктите, които пазаруваме, са същите, но сметката е различна. В този магазин, в Мездра, цената на избраните от нас 5 продукта е 26 лева и 80 стотинки. Макар да им е по-евтино, хората в Мездра казват, че цените са космически. Цените на храните са космически. Само дет ние не сме космонавти. Ако речат да ни дигнат и заплатите, много добре ще стане. Ами всичко е много скъпо в цяла България, не само в Мездра. Как да бъде по-евтино в магазините, обсъждат от днес държавата и големите търговски вериги. Първото е да се гарантират възможно най-добрите цени за потребителите в България на хранителни продукти от основната продуктова кошница, малката продуктова кошница, продукти, които са от първа необходимост. Налагането на таван на цените към този момент не се обсъжда, заяви премиерът. В момента не обсъждаме налагането на административни мерки. Обсъждали сме различни варианти, следим внимателно какво се случва в държави, които опитаха такива административни мерки. Вече се водят разговори и с големите вериги магазини. Когато ни предстои зимен период, ние сме също заинтересовани българския потребител да се чувства максимално комфортно и да може да отделя от своите средства онова, което за него е възможно. Че това е инициатива, достъпно за вас, в полза на обществото. Ние разбираме това и се стремим в двустранен диалог. А търговците в Мездра са готови да участват в мярката. Стига да бъде полезна за хората. Държавата се надява тя да бъде въведена от 1 ноември. И от цените на храните към цената на живота. 1427 лева месечен доход е необходим за издръжка на един работещ, който живее сам. Това сочат данните на КНСБ. Сравнено с миналата година, издръжката нараства с 107 лева. Месечната издръжка за тричлено семейство, двама работещи възрастни и едно дете до 14 години, за 2023 година е 2568 лева. Спрямо миналата година това е покачване с 192 лева. Необходимият доход само за храна на работещ човек вече трябва да е минимум 562 лева. А само до преди година с 488 лева човек е можел да покрие базовите си хранителни нужди. Това е поскъпване с почти 13%. 17 от 20-те жизнено важни стоки в малката потребителска кошница поскъпват с почти 15% през 2023 година. Най-скъпите – картофите, яйцата и свинското месо – са поскъпнали средно с около 50%. Виждате ги на графиката. А най-драстичен е скокът при зелето. В сравнение с миналата година цената му се е повишила, забележете, с малко над 67%. България. Миналата година сме могли да си купим тази кошница от 20 стоки 7,5 пъти с минимална заплата. Днеска може да си я купя 7,1 пъти. Така че това е до някъде и отговор на въпроса, защо трябва да нараства минималната много повече, отколко нарастваше до момента, за да компенсира
загубената покупателна способност през последните 2-3 години. За сравнение, през 2022 тогава в Германия с тяхната минимална заплата, работещ на минимално, могъл да си купи 31,2 пъти тази потребителска кошница. В момента може да си купи 34 пъти. По всички линии, за пореден път, това доказва, че България всъщност има най-високите цени от гледна точка на най-ниските доходи. Ние смятаме и това искаме и в бюджета за 24-та година, и в частния сектор, 15% номинален растеж на доходите, за да може колкото и да е инфлацията, 5, 6, 7, останалата част да бъде реален растеж на заплатите, разбирайте, и на покупателната сила. Сблъсък между управляващите и президента за тока. Държавният глава Румен Радев наложи вето върху измененията в закона за енергетиката. Става въпрос за текстовете, които предвиждат в пълна либерализация на пазара за електрическа енергия за битовите потребители до 2026 година. В мотивите си държавният глава пише, че предвидените промени биха могли още повече да затруднят хората, които и без това трудно посрещат базовите си житейски разходи. По думите на Радев, има голяма вероятност цените на електрическата енергия да се увеличат допълнително в контекста на пълната непредвидимост на ключови фактори, като геополитическата обстановка, търсенето на енергия в световен мащаб и действията на основните централни банки. Реакция на ветото дойде от Дундуков 1. Според премиера няма риск от скок на цените. Академик Николай Денков посочи, че промените в закона за енергетиката са закъснели и че изпълняват европейски регламент. Няма никакъв риск от рязко увеличаване на цените. Това обяснявам, че механизмите, които защитават потребителите от такова рязко увеличаване, защото чуваме за 2-3 пъти всякакви такива слухове, това няма да се случи. Гарантирам го на 100%. Това част от така по-трудния диалог между Дундуков 1 и Дундуков 2 ли е, господин премиер? Не мога да си помисля, че за такива сериозни неща някой ще се заиграва с страховете на хората. Но истината е, че като погледнем какво прави опозицията, тя прави точно това, нали, да се опитва да плаши хората. Надявам се, че президента не е влезал в същия коловоз. Позицията на Нидерландия против присъединяването на България в Шенген остава непроменена. Амстердам настоява за мисия за проверка на ситуацията в страната ни, преди да бъде взето окончателното решение за Шенген. Това заяви вътрешният министър на кралството Ерик Вандербург пред нидерландски медии на срещата на европейските министри на вътрешните работи в Люксембург. Присъединяването към Шенген не беше тема в срещата, но България и Румъния пожелаха да информират държавите членки за напредъка по прилагането на шенгенското законодателство. Лично еврокомисарят по вътрешни работи заяви, че докладът на Европейската комисия е, цитирам, много, много обещаващ. Румъния и България покриват всички изисквания за Шенген и трябва да влязат. Те показват, че могат да пазят външните граници. Оптимист съм, че ще влязат. Нидерландия ще има избори през ноември, така че в момента на тях може би им е трудно да излязат с ясен отговор. Към войната в Близкия изток. Очаква се утре в ивицата Газа да пристигне първата помощ, след като Египет и Съединените щати се договориха за хуманитарен коридор. Израелският министър на отбраната Йоав Галант предупреди пехотните войски, събрани на границата с Газа, да бъдат готови, защото, цитирам, скоро ще видят анклава отвътре. Според най-нови данни за броя на заложниците на Хамас, те са над 200, съобщи Израел. Ще отнеме седмица, месец или два, докато елиминираме Хамас, каза министърът на отбраната на Израел пред войските. Продължете с тренировките, докато има време. Организирайте се, бъдете подготвени. Заповедта ще дойде. И всеки, който сега вижда Газа от разстояние, ще я види отвътре. Обещавам ви. Сега нашите маневри ще пренесат войната на тяхна територия. Ще бъде дълго, ще бъде интензивно. Най-добрите командири и войници са тук. Тел-Авив съобщи, че за последните 24 часа са унищожени стотици позиции на Хамас и други групировки. Удари има и по цели в бежанския лагер Хан Юнис в южната част на страната. Хората дойдоха от северна Газа да търсят сигурно място. Няма безопасно място. Няма. Те хвърлят бомби върху главите на децата.
Над 100 камиона чакат на граничния пункт Рафа, но египетският президент Сиси се е съгласил първоначално да бъдат допуснати само 20. Утре там ще пристигне и генералният секретар на ООН Антонио Гутериш. Десетки доброволци са в очакване да доставят помощите до Газа. Пропалестински протести в Европа и днес на много места се стигна до безредици. В Берлин напрежението ескалира. Пострадаха над 60 полицаи, бяха подпалени автомобили, задържани са над 140 души. В Атина се стигна до сблъсъци между два протеста, в подкрепа на Израел и в подкрепа на палестинците. Полицията овладя ситуацията със сълзотворен газ. Пропалестински протести се проведоха и в Истанбул и Барселона. Всеки има право да живее свободно, да има мирен живот на мирна земя. Думите са на Ирит Лахав от кибуц Нир Ос. Заедно с дъщеря й успяват да оцелеят след кървавото нападение на Хамас на 7 октомври, погубило стотици човешки животи, а десетки бяха взети за заложници. За страха и бъдещето, ексклузивно интервю на Виктория Петрова. През цялото време си мислехме как да заключим вратата. Защото беше въпрос на минути преди да влязат в къщата. Чувахме как обикалят от къща в къща и стреляха. През цялото време. И хората от кибуца започнаха да пишат в общата ни система. Започват да палят къщи. Естествено, страх, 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 страх. И в този страх все пак попитах, някой знае ли как да заключа вратата на бомбоубежището, която по принцип няма ключалка. Никой не знаеше. Писах на семейството си и тогава брат ми, който живее на 5 км, ми прати снимка как да го направя с два пръта. И започнах да търся. Намерих едно гребло и използвах тръбата на пропусмукачката. Супер оплашени, завързахме и вратата. Наредихме книги при вратата, защото си помислих, че ако влязат и започнат да стрелят, книгите ще спрат куршумите. 12 дни след атаката, можете ли да си отговорите защо това се случи? Защо? Мисля, че всички пари, които се изливат за газа, не отиват на правилното място. И вместо да се възстанови газа, да се строят хубави хотели, ресторанти, парите отиват за оръжия, за повече и повече гранати, ракети. Обвинявате ли някого? Интересен въпрос. Не обвинявам конкретен човек, просто те влагат цялата си енергия и пари в насилие, вместо да се търси решение. Аз самата съм доброволка в организация, която помага на палестинците. Ние не сме закърмени или научени да ги мразим, но те винаги учат децата на омраза. Гледате ли телевизия? Гледате ли какво става сега в Газа? Не, има твърде много тъга. Не мога да гледам повече трагедии. Първо мислим за отвлечените, приятели, синове и дъщери, родители. Как да бъдат освободени? Трудно е да мислим за утре или за следващия месец. Връщаме се към темите от нашата страна. След убийството на 24-годишния Димитър Малинов в Цалапица, проверката на МВР установила съществени пропуски и нарушения в действията от страна на полицейските органи. Дисциплинарно уволнени са бившият директор на областната дирекция на МВР Пловдив, старши комисар Васил Костадинов и началникът на районното управление в Стамбулийски, главен инспектор Ангел Кирпиев. Временно отстранен от длъжност е и инспектор Дамян Капов. Припомням, предполагаемият извършител избяга от страната, а близки и роднини протестират трети месец с искане за справедливост. Пловдивският окръжен съд остави в ареста известен пловдивски фотограф, който преди седмица беше задържан при акция на ГДБОП. Срещу него са повдигнати обвинения за изготвяне и съхранение на порнографски материали с малолетни и за блудствени действия с малолетно момиче. В съдебната зала обвиняемият заяви, че е невинен. Според защитата, порнографските материали, открити във вилата на обвиняемия, не са изготвени от него, а тезата за блудствени действия била напълно опровергана при извършената днес очна ставка. Съдът обаче прецени, че 42-годишният мъж може да извърши друго престъпление и го остави в ареста. Не, той не е автор на тези клипове. Тези клипове са семейни клипове на клиенти. Това производство в момента не е окончателно за осъждане на обвиняемия, касае единствено само мярката му за неотклонение.
връчиха приза лекар на годината 2023. Отличието получи професор Станимир Сираков. Професор Сираков е един от малкото лекари в страната, които извършват високо специализирани животоспасяващи процедури при мозъчни аневризми. Той беше част от екипа, извършил уникалната мозъчна операция на 10-годишно момиченце през артерия на крака. Мотивацията ни беше наистина да направим нещо световно вече утвърдено от тук народна земя в България и много се радвам, че имахме късмета да го постигнем. Създадахме един локален екип, без който това нямаше да е възможно. И много се радвам, че продължаваме стремглаво и все още не сме се уморили, сме мотивирани. И продължаваме дори да правим и утвърждаваме нови методи за лечение тук, в България, за първи път на световно ниво. Какво си пожелава? Пожелавам си малко повече разбиране и синхрон в работа с административните органи в лицето на МЗ и НЗОК. Защото без тях не може да утвърдим повечето неща. Те са новаторски както за Европа, така и за света. Според националната статистика, медиците, на които поверяваме здравето и живота си, са малко над 29 000. Най-много са общо практикуващите лекари, над 3800, следвани от кардиолозите и акушер-гинеколозите. Виждате числата. Най-малко са специалистите ни по очни болести, 1012. В деня на българския лекар проблемите в системата коментира президентът Радев. Бяхме свидетели, а и страдахме като пациенти редица реформи в здравеопазването. И къде е големия проблем? Че фокусът беше върху парите в здравеопазването и тяхното разпределение между различните участници. В същото време ние загубихме много лекари. Младите български лекари, за съжаление голяма част от тях, в търсене на по-добри условия за труд, за професионална реализация, предпочитаха да напускат страната ни и да търсят тази реализация в чужбина. 19-годишно момиче от Враца се нуждае от скъпоструваща протеза, за да проходи. След продължителна битка с коварно-онкологично заболяване, Гергана Петрова е без долен крайник и се придвижва с патерици. Необходимата сума само за помощното средство е около 60 000 лева и е непосилна за семейството. Когато Гергана е в седми клас, започват болки в левия крак. Диагнозата е страшна – остеосарком. Следват химиотерапия и операция за смяна на коста, метастази и нелепо падане. И става ясно, че ампутацията на крайника е неизбежна. В момента изследванията са добри, но продължавам да приемам лекарства. Сили ми дават семейството ми. Тати, баба казват ми да се боря, да не се отказвам, че са с мен, до мен и винаги ме подкрепят. Момичето познава вкуса на загубата, ракът отнема майка и войчуи. Казва, че се бори и заради тях, въпреки че понякога болките са непоносими. Терапиите продължават и в момента в клиника в Пловдив, а неотлъчно до нея е баща й, като личен асистент. Не, ми е трудно, когато видам другите хора как се разхождат сами навън и аз трябва всеки път да излизам с някой. Като видя децата как тичат навън, как карат колело. За да захвърли патериците й е нужна протеза. Протезите се изготвят индивидуално според самия човек и според ампутацията. В моя случай е много горе високо и трябва протеза, която е с кош за кръса да е прихваната. Офертата само за изработката без обучението, актуална към септември миналата година, е 59 000 лева. До момента са събрани 14 000. Вярата в доброто и хората крепят една мечта. Да мога да ходя отново. За БТВ новините от Враца, Маргарита Стефанова. Ако искате да помогнете на Гери, може да откриете дарителската сметка на сайта ни btvnovinite.bg. И на финала, крадец в необичайна роля, младеж се опита да се измъкне след кражба в мол, преструвайки се на манекен. Историята от Полша. 22-годишният мъж с торба в ръцете е замръзнал и стоял неподвижно, преструвайки се на манекен до витрината на магазин, обясняват от полицията във Варшава. За дръзката кражба младежът минал под металната решетка на затворен магазин, облякал нови дрехи от магазина, а своите сложил в торба. Камери улавят влизането и излизането му, а охраната на търговския център започва да го издирва. Младежът е заловен, преструвайки се за манекен пред витрината на друг магазин. Сега останете със спортните новини и Илия Илиев от мен. Спокойна нощ!